Хайде още по-бързичко, приятели, елате напред. Искам този народ да ви благославя. Лесно ще също. Заповядайте. Заповядайте. Всички служители. Хайде, разполагайте се малко. Вие обичате във вашите църкви да ги разпореждате. Хайде, братя, всички заедно искаме да протегнем ръце към тях и да ги благославяме. Съгласни ли сте? Това са Божии хора, Божии мъже, които работят за Божието царство. Ние се гордеем с вас, братя. Гордеем се, че вие работите в Божията нива. Ние оценяваме вашия труд, оценяваме вашето служение, оценяваме вашата жертва, оценяваме, че вие сте готови да зарежете всичко, за да свършите Божието дело. Искам да ви насърча. Никой няма да ви бъде благодарен. Единствено Господ ще ви бъде благодарен. Така че вършете вашето дело, това, което е пред Господа. Благославяйте народа и днеска ние ще ви благословим и след малко ще ви дадем възможност и вие да благословите този народ. Съгласни ли сте, братя? Хайде всички, които сме миряни, да протегнем ръце към тях. Не с бирата, казах ръце. Боже, ние ти благодарим за нашите пастори, нашите апостоли, дякони, презвитери, всички служители, Господи, които са открили църкви и работят в Твоята нива. Ние ги благославяме в Твоето свято достоинство. И искаме, Боже, да ги издигаш все повече и повече в ръката Ти. Искаме все повече и повече да ги докосваш чрез духа Ти и да ги водиш чрез Словото Ти. Боже, хвани ги за дясната ръка и ги води там, където те не искат. А напротив, Боже, така да бъдат покорни на Тебе, че да изпълват волята Твоя във всяко едно отношение. Благослови народа, който си им дал. И аз вярвам, че един ден тези служители ще бъдат в небето, ще се радват в небето и за труда, който те имат в Христос, Ти ще ги възнаградиш. Благославяме ги, Боже. И когато полагат ръце върху болни, Ти изцелявай. Когато отворят уста, нека извор от жива вода да потека от отровата им. Господи, докато погледнат чрез очите си, Ти виж чрез очите им, пипай чрез ръцете им, ходи чрез краката им и освободи послание от ума им. Господи, така ги благославяме в името на Исус и всички казваме: хайде да ръкопляскаме на нашия Господ Исус. Благодаря ви, братя. Можете да стоите прави, защото както аз съм прав, така искам и ви да стоите прави. Ще помоля първи да ви поздрави апостол Асен Райков от Стара Загора. Хайде, нека да дадем изцяло славата на Христос, като ръкопляскаме и това, което има да ни сподели, това, което иска да ни каже. Апостоле, заповядай микрофона и благославяй народа. Слава Богу на всички! Благословенно да бъде името на Бог Отец и Святия Дух. Още веднъж ние всички християни нека да отдаваме славата на Бога, като кажем: Христос възкресе! Всичко това благодариме. Искам да благодаря на Божия човек, който Бог е издигнал в този град, в тази нация, пастор Салчо. Той е причината, че Святия Дух да може да мобилизира, да събира Христовото тяло на всички. Докосваме, като каза, че няма нации, няма различни религиозни водачи и лидери и всички сме едно в Христа Исуса. Амин! То не означава, че съм национален координатор на Рома Турк в България и съм член на Върховния съвет на СЕПС. Това означава, че аз не трябва да бъда тук. Напротив, аз съм помежду моите братя и помежду моите сестри. И тук съм да прославям заедно името на Бога. Че сме да приветствам. Както казах, благодаря брат пастор Салчо, но преди да пристъпиме на следващи мероприятия, така че не е лошо, идеме отвътре да ви го кажа,
като виждам Божите помазани хора и всички Божи помазани хора. Вярвам, че квартала се пада тук отсреща, но не, пасторе. Би ли ми разрешил всички седнали или прави пастори да отправим ръце към тази нация и Бог да издигне нови хора за спасение! Халелуя! Някой каза, че място е много хубаво. Тук е било хубаво. И нещо подобно като местото, като на арена. Чудесно е. Но вече няма да коментира. Нито искам да проповядвам Божие Слово. Има доста работници, така че ние трябва да се подчиняваме и да отдаваме почет един на други и прославям всички Божи работници. Бъдете благословени сега и дове казваме Амен! Божи народе! Вие сте благословена нация! Вие сте благословен народ и Бог наблюдава и вижда вашия живот. И вие сте напускат домове и села и градове и болни по болниците и болни по домовете и болни навсякъде. Дошли сме тук да декларираме и да кажем на Сатана, днес ти се вързам в ада и да сме на това място и казваме, че Исус е Господ! Наистина е така. Исус е Господ. Алелуя. Би ли ми позволи още на 2 минути? Пред целия живот Исус, животът му беше в изтезание, гонение, мъки. Сидеше някъде в някое село, до някой град и царяваше, възстановяваше и бягаше. Така ли беше, пасторе? Така ли беше, пасторе? Целият му живот, откакто се роди и на 33 години, постоянно той беше в гонение, в тремоз. Един ден, там проповедници, спомни си преди няколко дена, за Господна вечеря, когато преди това каза, че Исус влезе в Ерусалим. Как влезе? Оставете магарето. Как влезе, ме интересува. Питаме как влезе. Тогава той беше ли гонен? Вам фарони, вам фарисеи, книжници. Къде беше Пилат и Ирод? Къде бяха римските войници? Къде бяха тези палачи? И те се затвориха по дупките си, и те се затвориха по домовете си. Исус влезе в Ерусалим, без никой да го задържа. И каза всички тъмни сили и ада, пазда, Исус влезе като цар над царете и Господ над господарите. Вие си синове на същия Исус. Алелуя! И Господ Бог. Ще продължаваме, но вижте, Божията армия чакат мене, може би някой казва, брат, да се не спри, аз да започвам. Да, разбира се, почвайте. Хайде, нека да дадем цялата слава на Христос, той заслужава. Братя, благодаря ви, може да седнете. После ще ви дам възможност, докато отново започваме да пеем и да прославяме Господа. През това време нека да се приготви пастор Методий Атанасов от Дупница. Той е председател на Асоциацията на ромските пастори и отговаря за повече от 300 църкви. Така че пастор Методий ще сподели това, което има в сърцето си, за да ви благославя. Заповядай, пасторе. Благословен да е Господ Исус Христос. Поздравявам ви в славното име на нашия Господ. Господ да благослови всяко едно сърце, молим. Благодаря на живия Господ, че можем да бъдем заедно, брати и сестри в Господ. Насърчавам ви тази сутрин. Царството Божие да ни яде ни пи. Нека да бъдем внимателни и да проследим ръката на Святия Божи Дух как се движи. Да се